Олимпиакос, Никоп, привлече Васил Богословов Пушека. Васил Богословов Пушека е първото ново попълнение на ФК Олимпиакос, Никоп, съобщи специално за Велико Търново Спорт, новият старши треньор на отбора Станимир Антонов. Богословов играе еднакво добре като офанзивен халф и централен нападател. В кариерата си Васко има 5 сезона в група С, Левски, Омуртаг, а рекордните 24 сезона изиграва с екипа на Тозлушка Слава, Антоново. За кратко е бил и футболист на Владислав Джулюница. Добре дошъл в отбора, Васко. Пожелавам ти много успехи и много поразени мрежи на противниковите отбори. Добре дошъл при нас, ВИФАА, обяви Станимир Антонов, който пък днес празнува рожден ден.